It's very nice to be here. When we first conceptualized the football academy, it was natural. Добро утро на всички. Радвам се да бъда тук. Благодаря на госпожа Бистра Илиева за възможността да се срещна с всички вас. Всъщност, когато избрахме България за страната, в която да представим тази академия, това беше един съвсем естествен процес, защото ние имахме много силни връзки. Ние 6 години вече преди това бяхме работили за стипендии с академична цел, деца идват на локално място да учат и това беше следващата стъпка. Като международно бординг училище, всъщност, ние предоставяме уникалната възможност за деца, които могат да дойдат и да продължат своето образование там. Нашата идея още в началото за футболната академия беше 50% от нея, така участниците в нея, по-скоро половината от тях да бъдат англичани, другата половина да бъдат от различни страни. В момента имаме в нашия отбор 21 играчи. Включително ученици от Китай, Тайланд, Ямайка, Хонг-Конг, Нигерия. И разбира се, някои местни футболни таланти, които бяха намерени от нашите треньори, които бяха наблюдавани преди това. Предполагам, че един от вашите въпроси би бил защо решихме да направим това. Първо, защото нашата идея, нашата цел беше да дадем шанс на всички тези млади хора да станат професионални футболисти. Предполагам, че не е необходимо точно на вас в тази зала да обяснявам колко трудно е да станат професионални футболисти. Но това, което се опитваме ние да направим, да им дадем възможността да осъществят своята мечта. И същевременно с това да им дадем възможността за едно по-добро бъдеще в друг план, ако по някаква причина те не успеят да станат футболисти, дали заради някаква травма, или ако не успеят да достигнат това високо ниво. Така че важното нещо за нас е да комбинираме спорта с образованието, напредъка в спортната област с израстване в академичен план. Академичният прогрес е нещо по-комплицирано, нещо, което изисква повече работа до някога и в момента да бъде разказано. Но нашата визия, нашата цел е, че младите футболисти, когато вече станат 18, ако не са в състояние да станат наистина професионални футболисти, да имат едно осигурено добро бъдеще пред себе си, да могат да отидат в университет, което веднага ме води на темата за нашата първа футболна стипендия, която ние предоставихме съвместно с професионалната футболна лига и господин Валентин Михов, която бе спечелена от Маргарита Георгиев, за която накратко може да бъде разказан. Когато Маргарита иде в септември тази година, никой от нас нямаше съмнение за неговите футболни качества. Много по-голямо предизвикателство пред него беше развитието му в академичен план. Той дори не можеше особено много да говори английски, така че едни от първите думи, които дори трябваше да освои, бяха топка, мрежа и всичко останало. И едва след това ние всъщност вече се почнахме да се концентрираме и върху освояването на математика, природни науки. Но това, което е важно, че ние вярваме, че той ще има блестящо бъдеще. Дали като спортна кариера или като академична, след като научи толкова много и помогъл да намери своето място. Последните два дни бях участник в едно международно изложение за образование, организирано от госпожа Идиева и нейната фирма. И срещнах няколко млади хора, които се интересуваха от академична стипендия, други пък се интересуваха от футболната стипендия. И всъщност имаше доста хора, които бяха заинтересовани точно тази възможност да комбинират спортната кариера с учебна работа. Това, което казах, беше, разбира се, ние не можем да гарантираме бъдещето на никой. Това, което единствено можем да гарантираме, е възможността, шанса. И това, което вярваме, което ни води, е, че нашия колеж, всичко, което правим, е това да даваме възможност на младите хора да преследват мечтите си и да ги реализират. Това е причината ние да изберем това да бъде една от страните, в които осъществяваме тази стипендия и провеждаме тази програма. Which was Nigeria in Africa. И освен България, това е другата подобна страна, която го правим на Нигерия, в Африка, където работим в партньорство с Пепси. И там също се надяваме да намерим подобен талант, какъвто е Маргарита България.